Уважаеми зрители, вие сте с предаването Антидот по Българска свободна телевизия. Днешният ми гост е доцент Борис Попиванов, политолог и преподавател в Софийския университет. Той е тук, за да даде диагноза на това, което се случва в страната ни напоследък, но и за да ни разкаже за излязлата вече от печат книга за живота и творчеството на енигматичния философ Бернард Монтян. Накъде отиваш? Homo sapiens. Винаги обичам, когато излизат подобни редки, ценни книги за учени, които разсъждават глобално за бъдещето на човечеството. Животът на съвременния човек сякаш стана твърде фрагментарен, материален и злободневен и все по-рядко се появяват философии, които да се опитват да начертаят един по-мащабен проект за бъдещето. Нека това бъде днешният ми антидот за вас. Здравейте, господин Попиванов. Благодаря ви, че се отзовахте. Здравейте, благодаря за поканата. Да започнем с хубавата новина. Лошите няма да избягат така или иначе. Книгата, за която, доколкото разбрах, вие дейност сте сътрудничили. Заглавието «Накъде отиваш, Homo sapiens» ми звучи като реминисценция, като ехо на книгата на Хенрих Сенкевич «Кво вадис домине». Или къде отиваш, Господи. Разкажете за нашите зрители, кой е Бернард Монтян. Благодаря за тази възможност, защото мнозина са хората, които помнят Бернард Монтян като преподавател, като лектор, като изключително обаятелен човек, но все пак той, за съжаление, почина отдавна, преди 14 години. И сега ние отбелязваме 100 годишната от неговото рождение с ето този том, който имам удоволствие да покажа пред нашите зрители. Книгата «Кво вадис Homo sapiens», която е в съставителство на Петър Емил Митев и мое собствено, което е резултат на дълги проучвания в огромния по обем архив на Бернард Монтян. На един от големите наши философи, който приживе, публикуваше малко, обаче остави след себе си един огромен архив от непубликувани ръкописи, в които се съсредоточава върху това, което ви отбелязахте в своите уводни думи, върху голямата перспектива, върху бъдещето на човека, нещо, което вълнуваше Монтян до последните му дни, върху това какво бъдеще има човешката цивилизация в един момент, който е кръстопътен, в един момент, който е граничен, в един момент, в който наслагването на огромни и тежко разрешими проблеми, демографски, икономически, екологични, правят проблематично самото бъдеще, правят изключително рисково съществуването на всички нас и решенията не са по силите на една отделна група хора или отделна държава, а те са по силите наистина на възможността видът Homo sapiens да покаже, че наистина е разумен човек, който може да взима разумни и правилни избори. Зачетох се в интернет, книгата вече излязла от печат. Бернард Монтян е казал, че човешкото общество е стигнало до своя лимит, до един кръстопът, отвъд който ни чака или глобална катастрофа, или създаване на общество от съвсем нов тип, един свят на пост, лъжата и мъдростта, в който ще живее така нареченият пост-Homo sapiens. Тези думи много ми напомнят за ницшеанската мечта за свръхчовека. Ами ако се случат и двата варианта, катастрофа и след нея един нов, по-мъдър свят. Човечеството е показало, че не е способно да избягва катастрофи и че се учи само от грешките си. При това не винаги. Тук надеждата на Монтян беше, че катастрофата може да бъде избегната, защото в такъв момент би била фатална предвид на огромните разрушителни възможности, които имаме като човечество, като потенциал за разрушение. И именно затова Монтян посочваше, че лъжата е глобален проблем номер едно. Че решенията на глобалните проблеми, колкото и те да не са толкова иновативни, да не са чак толкова изненадващи, много трудно могат да бъдат постигнати заради блокирането, създавано от лъжата, създавано от невъзможността да превземем истинските и действителните стойности на нещата. Онова, което много години след него нарекоха фалшиви новини, нарекоха пост-истина. Фейк-нюз, точно така, да. Всъщност, още от 70-те, 80-те години на миналия век Бернард Монтян
пишеше и работеше върху тези проблеми, върху невъзможността да продължим напред с лъжата и върху пътя към катастрофата, с който е постлана лъжата в човешките отношения, в отношенията между държавите, между групите, между расите, между нациите, между класите. Всичко това, което трябва да бъде превъзмогнато в името на осъзнаването, че сме в една лодка и трябва по някакъв начин да продължим заедно върху надделяването, отиването отвъд груповия егоизъм на хората, все едно по какъв признак са те. И в този смисъл необходимостта да осъзнаем базовите положения, върху които всички ние трябва да стъпим. Бернард Монтян беше изключително силен специалист, много проникновен върху Карл Маркс и неговите идеи, върху лявата мисъл. Той беше ляв човек, но основното, че беше човек в най-дълбокия смисъл на тази дума и се вълнуваше от човека и човечеството. Като стана дума за Карл Маркс, има ли място за неговата идеология в съвременността? И това ли е целта на Монтян? Да разясни и да реабилитира идеите на Карл Маркс. Всъщност, не е ли Карл Маркс четиво за отнесени мечтатели, политически утописти и дори, не ми се обиждайте, за хора с носталгия по миналото, така наречените соцносталгици? Не бих казал, и всъщност разработките на Монтян върху Маркс показват точно обратното. Те по никакъв начин не са апологетични. Те не искат да издигнат в някакъв култ Марксовото учение, доста критично да разгледат основните му положения, за да хванат това, което е жизнено и необходимо от тях, за да разберем сегашната ситуация. Защото Маркс, според Монтян, не е нито автор на култове, нито на рецепти, на вечни истини и положения, а създател на метод, създател на разбиване за света, който продължава да бъде изключително жизнено и ние го виждаме по съвременните развития, по разгръщането на глобалния капитализъм в наше време. И това разгръщане на глобалния капитализъм в много отношения доказва ключовите, принципните постановки на Маркс за това до какво водят този тип икономически сили, какви са последиците от тях и как те влияят на човечеството. Защото всичките тези, които отричаха Маркс и го пращаха на бунището на историята, всичките тези, които не просто го критикуваха, но наричаха последователите му точно носталгици, всичките тези трябва да се съгласят, че сега в много по-голяма степен, отколкото преди 30, 50 или 70 години, неравенствата в света са огромни, ненавистта, поведена от тези неравенства, изключителна, силите от прищина от капитализма стават все по-разрушителни не просто за демокрацията, но и за социалната тъкан, за човешките общества и за живота на всички нас и превръщат самото съществуване в едно такова бясно надпрепускване с времето, с едно лишено от достоинство битие, което няма никаква цел, никаква свобода и не може да гледа напред. Разбирам ви, но проблемът с такива колосални трудове като капиталът на Маркс крие винаги риск от това да бъдат разбрани погрешно и за тях да се породи някакъв тоталитарен режим. Може би това е един от неугасналите страхове на хората, че това учение може да породи отново структурата на едно тоталитарно общество. Такъв риск съществува, струва ми се, при всички учения. Дори да вземем така едно от най-... Не е бил разбран правилно. Както знаем от практиката на национал-социализма. Но едно от така най-благородните и хуманните учения, каквото в крайна сметка представлява християнството, по неговите 2000 години история е минало през своите инквизиции, гонения, през общества, които в много висока степен може да наречем дори тоталитарни. Така че няма имунитет също. Нагласата към диктатура, тя е вероятно заложена във всички нас. Въпросът е дали имаме мъдростта, както би казал Бернард Монтян, мъдростта да преодолеем тези нагласи и да се опитаме да хванем наистина благородството на ученията, на мисълта, на свободната, разкрепостената мисъл, която не робува на фалшиви кумири, на догми, на някакви измислени приоритети. Добре, запалихте интереса ми. Сега обаче се налага да ви свали от, така да се каже, от сакралния свят на философията към профанната ни политическа действителност. Като политолог, не ви ли наляга една такава безнадежност, отчаяние от фарса, в който се превърна политическата ни действителност? Определено не е лесно, защото много трудно може да се хванем за добри новини, които да представим пред всички и да изтъкнем, че все пак нещата имат две страни. Ние виждаме като че ли само тъмната страна на Луната. И това е, може би не само за България, може би важи за цяла Европа, за целия свят, но в България го усещаме много по-тежко, просто заради тежките условия, в които живеем всички, заради положението на самата държава. Огромна част от нещата, които се случват в така наречения ни политически живот, биха били невероятно забавни,
ако не ги преживявахме и не бяхме в това положение, в което сме. Ако не се отразяваха на доходите ни, на начин. Всъщност, животът е по-силен от литературата, от изкуството. Абсурдите, с които ни засипва властта, тези абсурди не биха хрумнали на така надарение с най-отчаяно въображение сценарист на филм или автор на роман. Проблемът е, че те не са просто в някакъв киносалон, от който можем да излезем, когато си поискаме, или не са някакъв роман, в някакъв роман, който може да захвърлим, когато си поискаме. Те са за жалост нашия свят и те наистина не вдъхват оптимизъм във всичко това, което виждаме и което продължава да ни се струпва и което опасявам се, че не е свършило, напротив, ще се задълбочавате първа. Вие сте човек с леви убеждения, със сигурност следите процесите в БСП, а и те не са тайна на никого. БСП е малко като едно емоционално, неуравновесено италианско семейство, в което се карат шумно, замерват се с подцеланови сервизи, изхвърлят се един на друг бельото през прозореца, но в края на краищата остават заедно след всичките тези скандали. В ГЕРБ обаче такът подводни процеси, така да се каже, без много публичност. Бившият номер 2 в партията Цветан Цветанов разцепи доста организации. Видяхме в Видин, 50 души напуснаха в Плевен. Говори се, че Цветанов възприема много сериозно вендетата с Борисов и че тепърва ще се разколва в редиците на партията. Ето това е, за което медиите не говорят. Те се съсредоточават върху бурите вътре в БСП, а същевременно в ГЕРБ се случват реалното разцепление. Далеч по-съществени неща, защото в крайна сметка, ако оставим на страна емоциите и драматичните изявления и гледаме фактите, ако някой наистина се цепи, това не е БСП. Независимо какви изявления правят едни или други фигури в БСП, нито един от тях не е отишъл да си върне партийната книжка. Така. Това, което Цветан Цветанов направи преди няколко дни. И не само той, но това са десетки членове на ГЕРБ, и то не само в Видин или Плевен, но и Русе и Велико Търново, в редица градове от страната. И това нещо е факт. Да не забравяме, че Цветанов изграждаше структурите, организациите на партията, и той вкара много хора, които в момента са в немилост пред Борисов. Точно така. Тези хора тепърва ще се цепят и ще се делят. Точно така. И всъщност това Цветанов по-добър от Борисов разбираше, че това са хора, които не могат просто да бъдат извадени пред скоба и все едно никога не са съществували. Те са част от живота на тази структура ГЕРБ, както и да го окачествяваме. И те никога няма да се примирят с това положение, защото докато в очите на Борисов, предполагам, поне, има едно слънце, около което всички се въртят, и в момента, който слънцето няма нужда повече от тези хора, те могат да изчезнат. Те нямат никакво повече значение. Обаче, ако погледнем мащаба на цялата страна, ако погледнем мащаба на по-малките населени места от София, на областни градове, на по-малки населени места, в тях ще видим, че редица фигури са си уредили през дългите години на управление на ГЕРБ своето положение. Те са установили своите контакти, своите. Точно така, да им тимове. Да им тимове навсякъде. Със своите межи, със своите връзки. И роднински, и бизнес, и колегиални, какви още искате. И тези хора в много голяма степен имат убеждението, че не Борисов им е дал това, което имате, че те напротив са инвестирали в него, в ГЕРБ, в победите, в всичките тези процеси, които доведоха до властването на тази партия. Възможно ли е да ви попитам, с ГЕРБ да се случи същото като с БКП? Да се самосвалят от власт чрез вътрешен преврат? Да не стане така, че вместо БСП да свали ГЕРБ, лобитата около Цветан Цветанов да свалят Борисов? Има ли потенциал бившият номер 2 в ГЕРБ да направи това? Сега получава се някакъв парадокс, че самият Цветан Цветанов до голяма степен носи отговорност за това. Цветан Цветанов тръгна да изгражда структури на ГЕРБ с огромен мащаб и хъс, структури на ГЕРБ изцяло по модел и образеца на Българската комунистическа партия. С същата иерархичност, с същата прецизност, с същата мащабност, с идеята колкото повече, толкова повече. Да превърне ГЕРБ в партия с 6 цифра на членска маса, която да обхване цялата страна. Тоест, там откъдето БСП се връщаше, ГЕРБ тръгна тепърва да отива. И това съответно се оказа големия проблем. И това ли го представят като демократична, като демокрация, като алтернатива на комунизма? Сега те могат да го представят всякак, но истината е, че се получи една такава структура, която обаче не може да съществува без власт. И която се вкоренила толкова дълбоко, че
когато я отдалечиш от властта и от ресурсите, свързани с властта, тази структура тръгва на битка. Аз си мисля, че ако Орешарски се беше задържал още 2 години на власт, ГЕРБ щяха да се разпаднат както НДСВ. Те нямаше да могат изобщо да се захранват повече, ако бяха останали далеч от властта. Тук поредният парадокс може да посочим, че тези представители на така наречената градска десница, които в момента силно се възмущават от Бойко Борисов, от олигарците около Бойко Борисов и протестират срещу тях, те направиха всичко възможно още от първия месец на правителството на Орешарски да покажат на ГЕРБ, че властта не се отдалечила от тях завинаги, напротив, че има перспектива, че още малко и че те отново ще се върнат на власт. Тоест, градска десница със своите протести през 2013-2014 година имат своя огромен грех за връщането на ГЕРБ основно на, отново на власт. Защото не е въпросът само... Продължава да не го осъзнават. Не е само въпросът в това, че само една година ГЕРБ беше в опозиция. Въпросът е, че от първия месец на тази година ГЕРБ вече смятаха, че тази опозиция ще бъде кратка. Ако не бяха тези протести, една година ще да бъде достатъчно, може би, да настъпи разпад в тези структури. Повтарям, те не съществуват чрез нещо друго, освен чрез власт. Те нямат нито някакви други убеждения, нито някаква спояваща сплав, която да ги държи дълго време заедно, извън слънцето на властта. Поради което и последният кабинет на Борисов, Борисов 3, който предприе определени вътрешни промени, свързани с отстраняването на редица важни хора в ГЕРБ, всъщност отвори кутията на Пандора. Защото тези хора не могат да бъдат толкова лесно отстранени и Цветан Цветанов го знае по-добре от всеки друг, поради което и неговата заявка по никакъв начин не е просто хипотетична. Това е заявката на човек, който разчита не на лоялността на тези хора към себе си, към някаква кауза или към нещо друго. Той разчита на тяхното оцеляване, на това, че те знаят, че ако не е той с неговия предполагаем политически проект, те остават зад борда, те остават извън играта, а точно това те не могат да си позволят, защото не могат да живеят по друг начин. Да се върнем малко към БСП. Партията се намира в много сложна ситуация. Да не дава Господ да си политик в условията на епидемия, пандемия или както щете, никога не знаеш кое ще се окаже правилното и кое губещото поведение. БСП се опита да подходи политически отговорно и подкрепи управляващите за налагането на извънредно положение. Същевременно обаче БСП се опита да се пребори за това на хората да им бъдат дадени справедливи компенсации, финансова подкрепа, това, което правителството отказа да даде. Излиза обаче, че електоратът на БСП е очаквал по-радикални действия. Гледам реакциите на нашите зрители на Българска свободна телевизия. Те не вярват изобщо в болшинството, че има епидемия. И много учени твърдят същото. Ако БСП обаче беше тръгнала да отрича опасността от вируса и да се конфронтира с ГЕРБ директно, щеше да изглежда като безотговорна. Някак си угодия няма и в двете посоки. Според вас как трябваше да постъпи БСП? Аз не мисля, че има принципна грешка в поведението на БСП, може би в публичното му присъствие, но и това публично оповестяване, пропагандиране, и то не е толкова лесно, защото ние винаги изхождаме от предпоставката, че нещо не е можело да бъде много добре обяснено, но по някаква причина не е. А дали е можело? В една изключително враждебна медийна среда, в една среда, която допълнително беше, как да кажа, замразена заради епидемията. Значи не би да забравяме, че в рамките на 2 месеца извънредно положение практически не бяха възможни нито протести, нито каквито и да било действия, които по някакъв начин да покажат присъствието на други гледни точки. Ние живеехме в брифингова република. Народното събрание беше запечатано, така да се каже. Съда не работеше, което също е важно. Така, съдилищата не работеха. Така. Медиите бяха поставени в неограничения. Медиите се занимаваха само с това да отразяват брифингите точно на Борисов. Така. Точно така. И в това опозицията беше затъмнена, беше отнета всякаква възможност за изява. Значи, вижте, не само на опозицията, на партньорите на ГЕРБ беше отнета тази възможност за изява. Аз не си спомням от как съществуват обединените или разединени патриоти. Период от 2-3 месеца. Да, но период от 2-3 месеца, както от март насам, в който те да са предложили повече пакети от мерки, няма значение как ги оценяваме, но стратегии за всичко, за туризъм, за селското стопанство, за каквото искате, ВМРО най-вече. За държавни бензиностанции. Да, но
изобщо медиите не ги чуха. А те са партньори във властта, те са партньори в правителството. Какво да говорим за опозицията? Тоест, наистина чуваше само брифинга като инструмент на управление и това беше всичко. В този смисъл, едно извънредно положение не може да бъде критерий за присъствието на една политическа сила в обществото, нито за нейното влияние. Значи тук някои неща може би трябва да бъдат казани. Изключително погрешно е някой да прави политически изводи върху обществени нагласи по време на извънредно положение. Тези обществени нагласи не са нормалните и традиционните. Е, добре, обаче, те са извънредни. Вижте, че това извънредно положение постоянно се удължава, удължава. Да разбирам ли, че правителството се възползва и се опитва да обърка тези обществени нагласи от временни и да ги превърне в дълготрайни? Защото това е да се разчита на най-нормалния човешки инстинкт, когато се почувстваш в опасност, да потърсиш опора и закрила в онзи, който има инструментите да те защити. А това е правителство в крайна сметка, нали? Това не е опозицията. Правителството е това, което има инструментите. Отделно напротив, ще не ги използва. Всъщност, нещата, за които говореше БСП, бяха потвърдени, и то не от някакви български източници, които могат да бъдат предубедени, а от поредица международни класации и изследвания в последните буквално няколко дни, в последната седмица, на различни банки, международни институции, които посочиха България сред страните, които са се справили най-зле с кризата около коронавируса, не от медицинска, от социално-икономическа гледна точка, като критериите бяха различни, но във всичките случаи еднопосочни. Това, че най-малък дял от брутния вътрешен продукт и от бюджета се използва за подкрепа на фирми, на население, на граждани, за защита на доходите, че всъщност българска държава по-малко от всяка друга държава в Европа дава средства, за да подпомогне своето население, за да премине през тази криза с минимални щети. Напротив, остава в сила знаменития принцип на Остап Бендер, че делото за спасяване на даващи се е дело на самите даващи се. Българското население беше оставено да се спасява само. И това продължава и до момента, защото ние виждаме, че най-популярният, така да се каже, инструмент, до който имат достъп хората, това са безлихвените кредити. Безлихвени кредити, които тя все пак те да връщат. Те не са помощ от този характер, който би могло да им позволи да се закрепят по някакъв начин и да оцелеят. И нещо не по-малко важно, че ние все още се намираме в началото на лятото, а ще дойде есен и зима. И тогава негативните последици върху икономиката, върху структурата на труда, безработица и всичко останало, тогава ще проличат в много по-голяма степен. Тогава ще се види, пълноценно ще може да се види, колко погрешна е била политиката на българското правителство от самото начало в епидемията. Повтарям, не здравната, втора, която не коментирам. Освен ако не дойде някоя втора, трета, четвърта вълна от така наречения коронавирус, вижте как почнаха да затварят едно след друго министерствата, гръмва някакъв скандал в Министерството на земеделието, да. И веднага на още на следващия ден го запечатаха заради коронавирус. Сега БСП покани Владимир Горанов да даде обяснение в Народното събрание. Оказа се, че Министерството на финансите и там има проблем с коронавируса. И така много удобен се превърна този коронавирус. Да ви попитам нещо. В духа на Карл Маркс, за когото говорихме в началото, олевяват ли ГЕРБ? Опитват се да национализират хазарта, искат да създават държавна петролна компания. Като самата тя няма да е търговско дружество, доколкото се ориентирам, но ще може да създава търговски дружества, които на свой ред ще създадат държавни бензиностанции. Идеята е уж тези държавни бензиностанции да предлагат горива с минимална надценка. Има ли уловка за всичко това? От кога ГЕРБ, партията на едрия капитал, стана така загрижена за българския потребител? Още не е станала, за да можем да коментираме защо е станала. И не вярвам така да стане. Значи сега първото, че имаме една ситуация, която е по-малко от година преди редовните парламентарни избори, ако няма предсрочни. В тази ситуация всяка партия на власт развърза малко кесията, за да може да покаже все пак на хората, че уж нещо им предлага, че уж нещо заделя за тях. И най-важното, което е, това не е в пълния смисъл на думата връщане на държавата в икономиката, в живота на хората, така че да им помогне на тях. А напротив, това е използването на държавата като инструмент за овладяване на определени сектори, на определени бизнеси, на определени ниши, така че те да продължават да бъдат на разположение на управляващия елит, на управляващата групировка в България. Това са игри в рамките на управляващия елит,
всичките тези държавни бензиностанции или държавен хазарт или държавно каквото още искате, то те първо ще се появят вероятно и други държавни неща. Това по никакъв начин не трябва да заблуждава българските граждани. Не държавата се връща, а един и същи едър капитал вече иска да избяга от рухващата сграда на своето присъствие като бизнес, защото вече няма доверие в него и вече иска да се скрие под дрехите на държава, на загриженост за общ интерес, нещо, което обаче се боя пак няма да му се даде. Много беше интересен разговора. Благодаря ви много за това интервю. Отново ще ви поканим, за да следим тези процеси в развитие. Благодаря и аз. Това е всичко от Антидот за днес, а и за тази седмица, уважаеми зрители. Останете с Българска свободна телевизия. Приятна и спокойна вечер.